свещение Коран, а мусулманите са задължени да говорят през целия месец Рамазан и кажа греховете, извършени от рабите на Аллах. Според други твърдения, думата Рамазан е производна на думата Рамът, означаваща валящ дъжд. Както заради валящия дъжд земята се измива, така и месец Рамазан измива греховете, извършени от рабите на Аллах. И поради тази причина месецът се именува така. Повелята на Корана в този месец е скрита нощта Кадър, която е по-благодатна от 1000 месеца. Нека Аллах да ни улесни в извършването на ибадетите през идващите дни и да ни възнагради и опрости. Ние ви пожелаваме наближаващият месец Рамазан да бъде лек и благодатен за вас. Уважаеми гости, намираме се в свещени дни и в месецът на рождението на нашия любим пратеник Мухаммед, салалаху алейхи ва салем. Нека всички заедно да направим салам. Ну и что работа? Когато се сетим за безкрайното богатство, сила, слава и мъдрост, на кого е днес владението на Аллах и да усещам покоряващия. Аллах, мислим за него, когато се сетим за добрина, грижа, утеха, обич и милост, когато е благодат да имаме тя от Аллах. О, Аллах, притежател на величие, великолепие и мощ, нека успокоението заеме мястото на скръпта и направи така, че да дойде щастието след тъгата и нека страхът отстъпи място на сигурността. О, Аллах, облегчи горящите сърца с прохладата на вярата. О, Господарю наш, дай спокоен сън на изнервения и покой на разтревожените души. О, Господарю наш, насочи обърканите хора към Твоята светлина и отклоните се към Твоето предпазствие. О, Аллах, премахни от нас мъката, страданието и безпокойството. Търсим убежище пред Теб, от това да се страхуваме от друг освен от Теб, от това да зависим от друг освен от Теб, от това да се уповаваме напълно в друг освен от Теб, от това да зовем друг освен от Теб. Ти си върховният Господар и прекрасен покровител. Слава,
Слава Нава, Дарю на Святовене. Мій Богослов за наші праведники. Храм Медведя Аллаху, алейхи вассалям. Най-превосходний за думите на превеликий Аллах и най-прекрасний за наставлението на благородния брат Нелик. О, Аллах, приеми от нас нашият първи хатим и отреди твоята книга, свещения Коран, да бъде светлина за нас и в този, и в отвъдния свят. О, Аллах, възнагради ни за всеки харф, за всяка буква, прочетена от свещения Коран. Дари с огромна награда за всеки аят, за всяка сура и всеки джуз. О, Аллах, дари ни за всеки елиф, улфун, единство, за всяко бей, бераке, беракет, за всяко те, теобе, разкаяние, за всяко се, тева, награда, за всеки джим, джемил, красота, за всяко ха, хикме, мъдрост, за всяко ху, хайран, добро, за всеки дал, делил, доход, за всеки зел, зекя, пречистване, за всяко ра, рахме, милост, за всяко зе, зекятен, спроницателност, за де, щастие, за всеки шин, шива, изцеление, за всеки сад, синкан, правдивост, за всеки дат, дия, сияние, за всяко то, Терауе – нежност, за всяко зла – зафрън – победа. За всеки ойн – илим – знание, за всеки ойн – бейна – задоволство, за всяко фе – фелях – сполука, за всеки кав – ларубе – приближеност, за всеки кеф – херуме – спогородство, за всеки лям – лютвен – любезност, за всеки мим – невиза – получение, за всеки нун – нур – светлина, за всяко уел – веселе – объединение, за всяко ха – хидае – напътствие, и за всяко е – якинен – достоверенност. О, Аллах, благодетелствуй ни чрез свещения Коран. О, Аллах, издигни ни, приеми от нас нашето усилие. Съединен украси нашите родители с корона от светлина. Възнагради с безмерна награда и нашите учители, които ни научиха да четем свещената ти книга. О, Аллах, възнагради нашите родители и всички онези, които положиха усилия този ден да бъде светъл празник в нашето детство. О, Аллах, пази нашето родно село, нашата родина и целият свят от всякакъв вид бедствия, като земетресения, наводнения, пожари и всички други неща, които биха попречили нашето бъдеще. О, всемилостиви на милостивите, дари всички нас и онези, които вече си отидоха от този свят с Твоята вечна благодат, Твоят джанет. Опази ни от огъня на джехеннема.